Здравейте, приятели, това е... Чай малко, че това е... Да. Да оправя само тук учението. Така. Здравейте, гора. Това е... Айранкрафт и цъкаме тук с Йоан 12, ама Фокс избяга. Ужо, аз не цъкам. Без цинизми, защото тук... Нашите са тук правим клип. Какво? Без цинизми, викам. Демей без посърди. Разбрата. Споко. Ай, говори по-силно, защото... Добре. Сега какво ще правим? Аз играя в Keyworcraft. Да, А играем. пак, като се гледаш Keyworcraft и аз с програмата да съм спристимен, защото може да видят това и това, не искам да влиза да игра. И да кажа, това е работа, маси, това е банда живеете, да си пред мен да там пичу. Момент това така ще към тебе. Кажи, бе. Раз. Какво? А ти кога ли справиш ли? Какво? Справиш ли снимаш? Не. Спри веднага. Що? Взете хора, аз съм пич, па Буно е и той пич и трябва да спираме снимем, защото ние сме пичове. Пичовете не правят с такива путки и научени. И имам готина музика. Ако ви го знаете, музика означава музика. Тоест имам готина музика. Какво? Имам готина музика. Абе, аз мога да се закрия по... Вътре, пак си много рак. Къде да вляза? В Keyworcraft. Ама спри снимането и ще да питаш, ще е бързо. Си добре си. А то админ фаци МРАТХ, фацето от Фейсбука, вляза вътре в сервера вече не рън и това е най-големия ми кошмар. А Фейро готи той също играе вече. Това е още по-голям. Аз мога да се закрия паролата, може да закрия IP-то. Не знаеш? Не. Аре, влизай вътре, бе! Аре, Влизаме! Дразнител. Ама, виж, влизаш, там всяка брък, всяко бия. Бил го. Ето му, ти бързо. Нападна на този. Умря ли? Не, сега ще умра. Наспал ли си? Ден. А къде си? До шопа. Сега бия там. Двама диаманта ми. Току-що бих музик и занимавам първи път бота. Че мога сега. Ти кой уби последно? Музик, само го други двама от него приятел. Значи единия... Ама ти къде си? Но там, където до шопа напред, да продължаваш напред, ще ми някъде. Къде? Не знам. Сега също бия единия диаманта. Ето беше един диаманта. Ето бих го. Наспала ли? Да. Еми тъпа Йоан 12 да взема Но някакво. тук ще ме убият, притискам се на нещо като тъгъл. Не мога, ще убият домата си безбранни. яхта. Бягам от тях, те са там отзад и бягам от тях, бягам от духовете. Остан. Тъпак. Какво се гледа? Ти сега излъгама за всичко, нали? Да. Ама иначе убих един тапак. Не дай човек се на малко както съм аз. Добре, дай... Точно ти правим. Какво ти казах, бе? Бат ти приятел бил. Хайде. Аз те бия на ръка. Знам, но взимаш по едно сърце. Нямам кога брони пред защото съм на 3 сърца нещо долу. Няма те бия, няма те бия, бе. Да почна ли? Аре. Жена ми, рискаш фири при нас. Нямам готова жена ми. Радвам си на жената. Какви айтеми се? Но ти не си на жена. Я дай да майте им те. Да ги видя. Добре, чуй, как те ми взимаш две сърца и бати сега съм на 4 сърца? Нема би плиз. Еми ти спри да ма пиш. Лади, чакай, нема бите. Виждам точно ти прави, бягай, че съм на малко сърца, бе. Майка ти постата и буквам, какво взете гота? Най-после мечтата ми да убия Боно в Ювентус. Аз имам също гота на музик. Окей, дай да видят да майте им ти де. Домата ми, някакви домата ми. Нали беше взел някакви да майте ми? Чечо много ми лаги тука.
Тихо. Вече в часа. Кой? Пеша, ти пута няма риба, той. Ела, айде, часа, ела, ела.